Георги Илиев. Галчев овладя, подаде на Тодор Янчев. Маркиньос към Янев. Трифонов търси Маркиньос. Ново Румен Трифонов. Спас Делев. Делев се позабави в тази ситуация. След това центрирането му е пресечено от Сашо Александров. Нов опит на Делев да направи нещо опасно пред вратата. Данко Дяков успя да изчисти топката. И това ще бъде странично хвърляне за Черноморе, след като топката излезна от кръка на Маркиньос. Георги Илиев, добре към Петков. Тодор Янчев пресече сега подаването. Танко Дяков успява отново да се справи. Много силни изяви за Танко Дяков от началото на този двубой. Петков за домакините. Тръгва да се надиграва с двама футболисти. Успява да подаде на Георги Илиев. След това обаче Божилов беше неточен. Божилов за Черноморе. Камазола. Разтегля в ляво, където е Дончо Атанасов. Дончо Атанасов центрира в наказателното поле. Георги Илиев беше надскочен от Костадин Стояров. Божилов за Черноморе. Търси отново Дончо Атанасов. Тъчва в полза на ЦСКА. Янчев. Шеридан. Галчев. Спас Делев беше изпреварен от Вадемар Жуниоров. В крайна сметка тъча ще бъде в полза на домакините. Веднага изпълнил страничното хвърлен. Георг Божилов играе с глава. След това Костадин Стоянов чисти в центъра на терена. Камазола. Георгиев. Добра техника от страна. Даниел Георгиев подава за Илиев. Опит за двойно подаване. Бандаловски се намеси там. Илиев. Камазола. Много добре остави топката. Камазола. Има авантаж. Изстрел след това. Удара беше на Димитър Петков. Коста Янев е третия футболист, който получава жълт картон от началото на срещата. Ето момента, в който Коста Янев фаулира футболиста на Черноморе Самуел Камазола. Натрупват се картоните от началото на матча, вече три официални предупреждения. Все още обаче не сме видяли нищо по-опасно пред двете врати. Битка в центъра на терена, която обаче не води до положение. Маркиньос за ЦСКА. Опитва изведащо подаване Маркиньос за Спас Делев. Топката беше изчистена от Адемар. Божилов. Много активен от началото на срещата. Божилов сега опита пас с пета, който беше пресечен. Костадин Стоянов подава на Спас Делев. Делев е пред наказателното поле. Загуби топката обаче Спас Делев. Александър Александров към Жуниор. Тръгва сега по крилото Жуниор. Има пространство пред него. Подаване за Георги Илиев. Опита за върната топка от страна на Георги Илиев към Жуниор. Обаче беше неуспешен. Виждате момента на атаката на ЦСКА от последната минута, в която Делев загуби топката. Тодор Янчев към Бандаловски. Костадин Стоянов. Петков за Черноморе към Божилов. Той с едно докосване намери Даниел Георгиев. Сега тръгва Даниел Георгиев по крилото. Подаване за Петков. Успява Петков да премине през Румен Трифонов. Ще успее да центрира. Прави го, но много слабо, ниско и никакъв проблем за отбраната на ЦСКА. Червените обаче загубиха елементарно топката. Възможност за тима на домакините. Няма сигнал нито за засада, нито за нарушение. Тъч в полза на Черноморе Варна. Със сигурност сега ще разгледаме повторението, за да видим какво точно стана в атаката на Черноморе. Дали имаше засада и дали има основание за отсъждане на ДУСПА.
каквито са претенциите на домакините. Междувременно атака обаче на отбора на домакините. Опит за ефектно изпълнение на Дончо Атанасов. Топката беше изчистена. Бандаловски към Шеридан. Неточен е Шеридан. Коста Янев овладява за ЦСКА. Галчев. Апостол Попов. Трифонов. Маркиниус. Спас Делев. Янев. Успя да прекара топката към Румен Трифонов, но това ще бъде тъч в полза на Черноморе. Повторение на атаката на Черноморе. Ето момента, никаква засада няма. Това се видя много добре на повторението. Трудно обаче да преценим дали имаше интервенция в наказателното поле срещу Даниел Георгиев. Сега хубава атака на Георги Илиев. Илиев успява да премине през двама играчи на ЦСКА. В крайна сметка капитана на червените Тодор Янчев успява да овладее. Маркиниус към Коста Янев. Янев с едно докосване търси Спас Делев. Спас Делев беше поизблъскан, но няма фаул. Тъч в полза на Черноморе. Варна. Чиста игра била играта на Петков. Маркиниус. Спас Делев се подхлъзна и падна на терена. Не върви играта на Спас Делев от началото на този двобой. А именно на Делев и Килиан Шеридан се възлагат най-големите надежди на тренерския щаб на ЦСКА да успее да вкара гол в този матч. Аремар за домакините. Аремар Жуниор, топката е напуснал чертанята на терена. Тъч за ЦСКА. Коста Янев. Неточен пас. Даниел Георгиев за Черноморе. Адемар Жуниор. Центриране на Адемар Жуниор. Бушилов игра с глава. Даниел Георгиев. Добра възможност отново за домакините. Пропусна момента Даниел Георгиев да отправи удар. Но второ сериозно положение за Черноморе. Варна отчитаме в последните 3-4 минути. Ето още веднъж Божилов как успя да подаде топката към Даниел Георгиев. Абсолютно чиста беше играта в последствие на Апостол Попов. Ето как успя да избие топката Апостол Попов пред тялото на Даниел Георгиев. Божилов към Георги Илиев. Не успя да овладее Георги Илиев. Тодор Янчев. В дясно е Галчев. Продължава Галчев да владее. Подаване към Маркиниус. Какво ще направи сега бразилеца? Маркиниус опитва да пробие сам. Сега пък имаше претенции от страна на играчите на ЦСКА, че имало ръка. Атака за Черноморе. Пас предназначен за Георги Илиев. Румен Трифонов овладява. Коста Янев. Даниел Георгиев за Черноморе. Петков. Добра техника от страна на Георги Божилов. Какво ще направи сега Божилов? Опита да намери Илиев. Пресечено беше подаването. Борис Галчев за ЦСКА. Страхотен шпагат от страна на Сашо Александров. Тъч за гостите. Ето претенциите, които определено са неоснователни на футболистите на ЦСКА от предната им атака за игра с ръка. Коста Янев подава в центъра към Галчев. Той търси Маркиниус, дълъг дойде този пас. И двата отбора не могат да се поуспокоят. Още правят елементарни грешки при изнасянето на топката. Сега Бандаловски тръгва по крилото. Добре беше затворен Бандаловски от Адемар Жуниор. Чиста игра на футболиста на Черноморе. Тодор Янчев. Шеридан. Окръка на Димитър Петков. Тъп за ЦСКА.
Трябва да се върне малко по-назад. Рум Трифонов, за да изпълни страничното хвърляне. Ето, Ави го подава за Килиан Шеридан. Двама футболисти на Черноморе са на гърба му. Той върна топката за Румен Трифонов. Отново подаване към Шеридан. Боли се Шеридан около страничната линия. В крайна сметка решението е тъч в полза на домакините. Отново виждате наставника на домакините Стефан Генов. Тодор Янчев овладя за ЦСКА. Янчев подава на Галчев. Маркиньос. Между двама. Топката стига по някакъв начин до Коста Янев. Той намира Спас Делев. Делев срещу Сашо Александров. Делев продължава да владее. Направи си място за удар. Маркиньос опита отново да комбинира с Делев. Не точно. Георги Илиев овладя за Черноморе Варна, но и неговия пас търсеш Георги Божилов. Няма нужната точност. Костадин Стоянов. Към Апостол Попов. Дълго си пое топката. Апостол Попов продължава обаче да владее. Имаше и нарушение срещу Апостол Попов. Точно в централната зона на игрището. Фал в полза на ЦСКА. Фал на Дончо Атанасов, видяхте. На повторение. Тодор Янчев. Търси Маркиньос. Маркиньос е в наказателното поле. Какво ще направи бразилеца? Страхотен шпагат в последния момент и корнер. Справя се много добре отбраната на домакините до момента в тези начални 30 минути. Спас Делев сега се отправя да изпълни ъглов удар точно пред агитката на ЦСКА, която ви казах наброява над 1500 души. Центриране на Делев към първата града. Илко Пиргов успява да изчисти топката, отново е върната към Делев, който опита нещо средно между удар и центриране. Рикошет в крака на Адебар Жуниор. Тъч в полза на ЦСКА. Коста Янев. Попов. Костадин Стоянов. Изключително грешно подава на Костадин Стоянов. Сега Георги Илиев овладява топката за отбора на Черноморе. И той обаче беше неточен. Все пак Даниел Георгиев успя да остави топката в очертанията на игрището, но ЦСКА овладя чрез Румен Трифонов. Маркиньос овладява подаване към Спас Делев. Нямаше вдигнат факт за засада, но излезна вратаря на домакините Илко Пиргов и успя да улови Дончо Атанасов. Успя да премине елементарно през Коста Янев. Дончо Атанасов продължава да владее. Атанасов, доста станаха финтовете му. Бандаловски чисто успяха да отнеме топката. Атака за ЦСКА. Коста Янев. Към Делев. Финт на Спас Делев. Продължава Делев да владее. Какво ще измисли сега? Изстрел на Делев. Никакви проблеми за опития вратар на домакините Илко Пиргов да отрази този удар от малък ъгъл. Можеше Делев в тази ситуация да търси центриране към Килиан Шеридан. Реши обаче да завърши атаката сам и определено сгреши. Отново ЦСКА владее чрез Янев. Попов. Стоянов продължава към Галчев. Отново Галчев. Получи се двоен рикошет. Топката е изчистена от Даниел Георгиев. Галчев. Нарушение на Самуел Камазола. Застъпи топката в първи момент Камазола, но извърши и нарушение. Да видим сега какво ще стане след това центриране на Спас Делев. Изчаква Спас Делев да бъде даден сигнал за изпълнение. Балон, но
полуцентриране по удар беше това, който напусна очертанията на терена. Далече над вратата на домакините. Танко Дяков. Галчев овладя за ЦСКА. След това Петков за моряците. Връща назад към Адамар Жуниор. Дончо Атанасов. Неточно отиграване на Атанасов. Янчев. Галчев. Много къс беше този пас на Борис Галчев. Но и тима на Черно море загуби. Тъч за ЦСКА. Апостол Попов. Бандаловски търси Спас Делев. Беше изпреварен Спас Делев от Адамар Жуниор. След това Бандаловски успя отново да си върне топката. Спас Делев тръгва по дясното крило. Но поредна стабилна изява на Танко Дяков в отбрана. Дончо Атанасов с едно докосване на Мери Георги Илиев. Георги Илиев е между няколко футболисти на ЦСКА. Успява да задържи топката. Капитана на домакините подава за Камазола. Камазола обаче не беше точен в последствие. Илиев игра с глава. Бандаловски много неточно отиграване на десния бранител на гостите. Търса Черноморец. 35-та минута. Черноморец ЦСКА все още 0-0 на стадион Тича във Варна. Божилов. Апостол Попов успя да отнеме с чисти средства. Галчев. Нарушение също Борис Галчев. Янчев. Към Костадин Стоянов. Трифонов. Чиста игра срещу Маркиниус. Даниел Георгиев търси Божилов, който беше изпреварен от Костадин Стоянов. След това Камазола успява да отнеме топката от Тодор Янчев, но греши по елементарен начин с подаването си. Борис Галчев тръгва в атака за ЦСКА. 4-ма срещу 4-ма. Галчев продължава да владее. Успява да подаде към Маркиниус. Удар на Маркиниус, който е изключително неточен. Това беше най-хубавата атака за ЦСКА от началото на двубоя. Добра работа от страна на Борис Галчев. Подаване към Маркиниус. Тупна топката точно преди Маркиниус да отправи удар. Виждате и на това повторение как топката просто тупна в последния момент и попречи на Маркиниус да отправи по-точен удар към вратата на домакините. Все пак отчетахме и първото сериозно положение за ЦСКА, което дойде в 36-та минута. Килиан Шеридан. Маркиниус с едно докосване подава за Коста Янев. Коста Янев обаче се забави и Георги Илиев се върне и успя да му отнеме. Веднага атака за Черно море Варна. Георги Божилов, много неточен пас за Георги Божилов. Реши веднага да търси Даниел Георгиев, но подаването беше неточно. Тодор Янчев за ЦСКА към Бандаловски. То успокоява малко играта. Подава за Апостол Попов. Стоянов. Галчев. Попов. Караджов. Просто Попов отново връща топката към вратаря на ЦСКА. Трябва халфовете на ЦСКА да се нагърбат повече с искането на топката. Коста Янев. Попов. Очев. Към Коста Янев. Опита отново да намери Галчев. Много слабо беше подаването. Дончо Атанасов зад макините. Губи топката. Бандаловски и нарушение на Дончо Атанасов.
Добър Янчев. Денев. Върна към Костадин Стоянов, който е затруднен от това подаване. Все пак трябва да върне за вратаря. Иван Караджов. Янчев. Стоянов. Маркиниус. Беше утън. Внаси веднага. Сашо Александров. В полза на ЦСКА. Тодор Янчев изпълнява към Маркиниус. Янчев. Стоянов. Пита да разтвори играта в дясно, където Банделовски игра с глава. Янчев. Добре към Маркиниус. Той се едно докосване намери Спас Делев. Сега Тодор Янчев овладява топката. Тодор Янчев. Изстрел на Янчев. И това е аут. Опасен удар на Тодор Янчев. Който обаче мина в страни от вратата на Черноморе Варна. Адемар. Търза Черноморе. Сега страничното хвърляне ще бъде за гостите от София. Бандаловски. Фаул срещу Тодор Янчев. 40-та минута от началото на срещата. 0-0 между Черноморе и ЦСКА. Костадин Стоянов. Галчев. Тръгва да играе сега сам Галчев и е фаулиран от Георги Божилов. Безспорно беше това нарушение на Георги Божилов, който трябва да кажем, че виси с жълт картон и трябва да бъде малко по-внимателен в тези единоборства. Маркиниус. Ниско центриране на Маркиниус. Никакъв проблем за Алемар Жуниор.